Да, оп, пак съм на видео, обаче ти и беше са как не трябва с този изпращан телефон да се снимаш. Ванила шейк. Значи аз съм с Робокоп, аз съм Жако Адванам, той е долу в Унгрия, защото 1,90 м и трига. Е, чалгар, няма да пише на Петро от Добрич песни. Иде, Преслава, ще манкача, че е генстър, би от бой твоите фенове, да не ме изсипе и мен. На акъм, на акъм се. Да, няма се ебал на смафията. Достатъчно ми е, че Мито да факен айс ма търси. Той ма търси, а аз се върнах в мира. И беше са. Няма проблем. Бат Митко, съжалявам. Кам ти бях съм надрусал, много добре знаеш. Ти му обясни на Карбовски. Така, той е наркомана и мен да ма няма пак ще надрусам. Така е. Казвам ти, така е. Много добре знам, те са мръсни наркомани. Те заслужават ножките, мафията и пресята генгста. Знаеш какво сега, твоята бригада няма да ме опре. Аз съм нинджата. Давай да бачкам за тек, дай да взема пазара. Казвам ти, ще отидеш и опре, ай Боже. Накрая ти казвам за чухата ютиите. Аз имам ютия, какво си мислиш? Аз не мисля, че съм дошъл и така да обикалям. Аз да не съм самоубиец. Няма проблем, искам сега да си решиш проблемите в Турция. Ждой, ще ги шибам тия тарамбуки. Фарук, Марук, Ислямска държава. Ха, салам алейкум, салам, иншаллах, генгста. Да, ще ги бай тъпите кучета, в френския затвор цяла вечер ми баха на глаза тия чакари. Яла, лакба, три пъти са моли. Накрая сменям килета през 20 дена, не мога да говоря френски от жалото, става им тежък гора. Ще рапор, да изменим с някой, нали? И 20 дена карцер. Поръчваш ти визор, 20 дена чакаш. Висиш, гледаш това и пееш само Бог ли ме наказа? Ужас. Да. Оп, Робокоп. Леко. Няма да обявявам съпругата му.